Как се ражда един избран? Не в дворец, не под прожекторите, не с корона на главата. Днес футболът вече знае името му. Защитниците вече го усещат преди дори да е докоснал топката. Феновете вече спорят дали това е просто талант или нещо много по-рядко. Защото Ламин Ямал не е просто поредното чудо. Той не е момче, което чака своят момент. Той играе така, сякаш моментът му вече е дошъл. И най-страшното, това може да е само началото. Той е роден на 13 юли 2007 година в Еспулгес де Любрегат, недалеч от Барселона. Но когато говорим за Ламин Ямал, няма как да говорим само за мястото на раждане. Трябва да говорим и за корените, за улиците, за квартала, за средата, която те изгражда още преди светът да разбере кой си. Ламин израства в Рокафонда, квартал в Матаро. Не е лъскав, нито елитен, не е от онези места, които хората сочат с гордост на туристическа карта. Но точно такива квартали пък често произвеждат най-гладните играчи. Онези, които не влизат във футбола заради славата, а защото усещат, че това е пътят им навън. Усещат, че това е единственият начин да помогнат на семейството си да излязат от бедността или още по-точно пътят им нагоре. Баща му е с марокански корени, майка му е от екваториална Гвинея и в Ламин още от малък се събират различни светове, различни битки и различни истории. В днешни времена може често да виждате онзи негов жест с ръцете. 304. Това не е просто празнуване за камерата. Това е кодът на неговият квартал 08304. Неговият начин да каже: да, стигнах до тук, но не съм забравил откъде тръгнах. It's the symbol for our neighborhood's zip code because in Barcelona the zip code starts with 08 and ours is 08304. So what is it? It's right hand? This. Yes, like that. И тук вече започва да става интересно, защото при много футболисти славата изяжда корена, при Ямал е обратното. Колкото по-голям става, толкова по-силно носи мястото със себе си. Сякаш иска да докаже, че момче от Рокафонда може не просто да стигне до върха, а да го накара да изглежда като нещо нормално. Преди големите мачове и милионите гледания, има едно дете и една топка. То започва в местния клуб Ла Торета и още тогава става ясно, че това не е просто още едно технично хлапе, което дриблира в квартала и прави впечатление на приятелите си. Има деца, които са много добри за възрастта си, които просто са по-развити физически. И после има такива като Ямал, момчета, при които още рано разбираш, че мислят играта е една идея по-бързо от всички останали. Април 2023 година. Барселона срещу Реал Бетис. Тогавашният треньор на каталунците Шави Ернандес поглежда към скамейката, казва на едно момче да загрява. Само на 15 години, 9 месеца и 16 дни Ламин Ямал става най-младият дебютант в историята на клуба. Това звучи доста впечатляващо. Той вече е професионален футболист. Аз на 15 години не знаех къде се намирам и какво да правя с живота си. А Ламин Ямал на 15 години играе професионален футбол. И след като си дебютирал на 15, вече идва един от най-тънките моменти. Не е важно само, че си дебютирал, а е важно как ще изглеждаш на терена. Дали ще има паника, дали ще има притеснение. Ами при Ямал тези неща отсъстваха. Имаше смелост, нахалство, онзи рядък тип спокойствие, който не можеш да научиш от треньор. Просто трябва да ти идва отвътре. Или го имаш, или не. Точно такива футболисти плашат най-много. Не защото са най-бързи, не защото са най-силни, а защото не изглеждат оплашени от никого. След този дебют всичко се ускорява тотално. И като казвам ускорява, нямам предвид нормално развитие, направо се едно са окачили в ракета и са го изстреляли в космоса. През септември 23 година Ямал дебютира за мъжкия национален отбор на Испания срещу Грузия и в същия матч карва гол. Най-младият играч и най-младият голмайстор в историята на Испания. Само месец по-късно гол в Ла Лига срещу Гранада и нов рекорд. Най-младият голмайстор в историята на испанското първенство. Знаете ли кое е интересното при Ламин? При него първо идва усещането. Гледаш го и виждаш, че топката не му тежи. Погледът му не е стреснат, а на играч дошъл да решава мачове. И от този момент нататък светът вече го наблюдава по друг начин. Като футболист, който е започнал да пише името си с златни букви.
Евро 24. На 16 години и 338 дни срещу Хърватия става най-младият играч в историята на европейските първенства. И още в първият матч прави и асистенция. След това идват елиминациите. Там, където напрежението надделява и моментите, в които се очаква един 16 годишен да се скрие зад по-опитните. Дали беше така? На полуфинала срещу Франция бележи онзи гол, който вече е част от футболната памет на цяло поколение. Получава топката малко зад наказателното поле. Срещу него очи в очи Адрен Рабио. Ямал взема топката, финтира го, стреля с левия крак и поразява френската врата. Така той става най-младият голмайстор в историята на европейските първенства. А след финала срещу Англия, Испания е шампион. Ламин Ямал е носител на трофея, най-добър млад играч на турнира. 4 асистенции, най-много в турнира. И сякаш всичко това не беше достатъчно. Животът решава да добави още един детайл, който звучи като сценарий, като филм, измислен от човек, прекалил с футболната романтика. Когато Ламин е бебе, съществува снимка, на която Лионел Меси го държи в ръце по време на благотворителна фотосесия. Точно така. И от този момент нататък интернет направи това, което прави най-добре. Превърна съвпадението в митология. Но истината е по-интересна от меметата, защото не става въпрос дали Меси му е предал силата. Става въпрос, че Ямал израсна в клуб, който призракът на величието е навсякъде. Всеки коридор, всеки номер, всяко сравнение, всяко заглавие ти напомня какво е било преди теб. Много млади играчи се чупят точно там. Не от липса на таланта, от тежестта на чуждите очаквания. Само че при Ламин има нещо различно. Той не бяга от сравненията, но и не се опитва да бъде нечие копие. Не играе като реплика, не играе като имитация. Точно за това е толкова вълнуващ. Защото в свят, който постоянно търси новият Меси или новият Кристиано Роналдо, Ламин май е тръгнал към нещо по-рядко. Да бъде първият Ламин Ямал. Добре де, но какво всъщност прави Ямал толкова специален? Дали е дрибълът? Макар че да, той е брутален, не е само това, че може да изнесе топката, да забави, да ускори, да подаде, да завърши или да те унижи едно в едно. Най-голямата му сила е друго. Ами точно това, че играе без страх. А това в футбола е много важно. На най-високото ниво всички са технични, всички са тренирани, всички са атлетични, но малко играят без страх. Точно за това феновете го усещат толкова силно. От един момент нататък хората не искат да си добър, те искат да си велик. Постоянно, веднага, без падения, без грешки, без човешки моменти. Искат да си като извънземен. Тогава истинският тест пред Ламин Ямал е дали може да носи всичко това години наред. Момче от Рокафонда, с история започваща от улиците, минава през Ламасия и стига до върха на Европа, преди повечето хора дори да са разбрали какво искат от живота. Най-млад дебютант на Барса, най-млад голмайстор в Ла Лига, най-млад играч и голмайстор на Испания, най-млад играч на европейско, най-млад голмайстор на европейско, най-добър млад играч на турнира. И всичко това в история, която те първа започва. Може би след години ще си кажем, че сме го забелязали още в началото, още когато светът те първа започваше да научава името му. Но истината е, че дори да си спомняме за него, такива играчи трудно се описват с думи. Трудно може да обясниш на някой как се е появил Ламин Ямал и е почнал да покорява света. Те просто се появяват и променят всичко. Някои футболисти са талантливи, други специални, трети просто са родени за това. Ламин Ямал влезе в футбола като предупреждение, като обещание, като началото на нещо голямо. Влезе в футбола като избрания.